por aquí, mira. Por el puerto, si subimos todo esto. Luego nos metemos por esta carretera. Казаха ли нещо за отбора? Че са тук Джулиан Гереро. Много е добър. Би трябвало да е в нашия отбор, нали, Чечо? Здравейте, семейство. Дядо, открих къде да отидем на екскурзия. Ще отидем на планина. Ето, от тук ще тръгнем, после... Съжалявам, Чечо, но няма да има екскурзия. Защо? Нали ми обеща? На каква екскурзия ще ходите? Дядо щеше да ме заведе с мотора на планината, а сега не иска. Татко, убеди го, моля те. Какво е станало? Спряме полицията. Според тях книжката ми е изтекла. Представяш ли си? Как според тях не си ли е подновил? Не, но не това е въпроса. В живота си не съм допуснал нарушение. Никога. Татко, не може да караш изтекла книжка. Бях забравил, но не се безпокой. Ще я подновя. Нали те предупредих? Нали щеше да ми помогнеш за вечерята? Ако те чакам, няма да вечеряме. Да, но гледам Джулиан Гереро, толкова е хубав. Толкова е хубав. Момент, толкова е хубав. В трудна възраст е дъщеря ти. Не, вече е край. Какво има? Нищо, Хуани. Полицията ме спря. Но какво сте направили? Карала е мотора с изтекла книжка. И сега няма да ходим на екскурзия. Не се безпокой, Чечо. Ще я подновя. Само, че е досадно. Толкова документи... Не е вярно, става веднага. Да. Да, не знам. Винаги забравям. Винаги. Сетих се. За да не забравиш, утре ще отидем двамата, за да ти я подновят. И аз ще дойда. И аз също. Тогава и аз ще дойда. Да, разбира се. Защо не извикате и приятелите си? А? Поли също. И хората от квартала. Нека дойдат всички. Само това оставаше. Възможно ли е? И таз добра. Ако не бях го видял, нямаше да повярвам. Какво нахалство! Евроком представя испанския сериен филм «Семейен лекар» с участието на Емилио Арагон, Лидия Бош, Луиса Мартин, Педро Пеня, Ана Дуато, Хема Куерво, Исабела Бой, Аарон Гереро и други. Режисьор Хесус Дел Серо, 47-ми епизод. Неочаквана вест. Хайде, Ирене, ставай време, хайде! Колко е часът? Наистина си невъзможно, успива се всяка сутрин. Съжалявам. Сега ще оправя дивана и ще прибера. Съжалявам, че заради мен къщата ви е в безпорядък. Не се безпокой, не се безпокой. Нямах време да прибера кашоните. Толкова лошо спах. Не ми говори, такъв шум вдигаха студентите до нас. Хайде, хайде! Не е зле да сме студентки. Хайде, ставай! Ти наистина приличаш на студентка с тези специализации и курсове. Какво, гаф ли направих? Не, просто не съм в настроение. Заради Начо, нали? Да. Знам, че е безмислено да продължаваме, но не мога да свикна, че... Добро утро. Здравей. С какво не можеш да свикнеш? Ами, че съм ви гостенка и спя на дивана. Нищо. Стаята е свободна. Искаш ли да се сменим? Какво ще кажеш? Не, Какво става при съседите? наистина. Ще отида да видя. Да, няма да е зле. Защо не кажеш на Оскар, че с Начо сте се разделили? Ами, съвсем отскоро е. Предпочитам да изчакам. Знаеш ли какво правят съседите? Сандвич, какво друго? Нещо по-добро. Отиват си. Най-после напускат. Не те ли интересува, Ирене? За 2 месеца едва ли... Но сега мога да се обадя, нали? Защо да се обаждаш? Дели ни една стена, същата мансарда, същата хазяйка? Същата хазяйка. Същата хазяйка. Какво правиш?
Нищо, грижа се за Не подробностите. ме разсмивай. Нима мислиш, че ще ни забележи? Защо не? Как ти изглеждам? Трябва ли да ти казвам? Следобед имаме съдбоносна мисия, а ти ме отчаиваш. Имаме. Да, обеща ми, а и си ми длъжна. Как така съм ти длъжна? Още не разбираш системата, когато две приятелки като нас си правят услуги постоянно, Да? е невъзможно да се води сметка. Тогава откъде знаеш, че съм ти длъжна? Хайде, не се хващай за това. Хващам се. Стига, не ти ли се иска да видиш Джулиан и останалите по къси панталони? Добре, ще дойда. Благодаря ти. Но няма да искаме автографи от целия отбор, нали? Не, само от Джулиан Гереро. Чудесно. Що ме само от него добре. Нали е хубав? Хубав. Страхотен е. И ми харесва как играе. Само не ме карай да викаме като истерички, моля те. Няма. Мария, да вървим. Начо, харесва ли ти Джулиан Гереро? Разбира се, феноменален е. След обед с Мария ще ходим да го гледаме как тренира и ще му поискаме автограф. Но след училище, нали? Да, разбира се, татко. Поиска един и за мен. С посвещение. Добре. С посвещение. И си изми лицето и цапала си се. Още една причина да дойдеш. А ти си измий чернилката около очите. Добре. Здравей, красавице. Каква изненада? Заповядай. Как си? Каква хубава къща. Много е... кокетна. Харесва ли ти? Много. Диванът е страхотен. Да. Извинявай за безпорядъка, но нямам време за нищо. На какво дължа тази чест? Начо ми каза, че заминаваш за няколко дни. Да, заминавам за Леон за едно предаване. Води го една моя приятелка. Защо? Гаджето на секвартиранта ми от една седмица е при нас и... И? Момичето е много активно. И какво? По цял ден лудуват и не мога да си почина. Сигурно е неприятно, но аз какво мога да ти помогна? От утре съм в почивка. Да? Мога ли да остана тук? Колко малко искаш, нали? Стаята ми е до тяхната, не мога да спя. Не мога да чета, дори не мога да си кажа вечерната молитва. Представяш ли си? Алфонсо, познаваме се. Да, но ме познаваш от едно време. Сега съм пилот. Да, но Имам отговорна професия. ако ти оставя апартамента, ще вдигаш купони непрекъснато. Не, купони не. Ще си почивам. Да не съм полудяла. Извинявай, да? Здравей, Ема. В 11? Не, трябваше да направя... Няма да мога. Добре, разбира се, че ще дойда. Нали трябва да се свърши? Добре, до скоро. Ако мога да ти помогна с нещо, кажи. За теб съм готов да направя всичко. Трябва да довърша предаването, да подредя къщата и да купя подарък за приятелката си. Извинявай, че те обезпокоих. Господи. Боже Господи. Виждаш ли какво ми е? Сега и контактът. Тръгвам си. Дошъл съм в лош момент. Не, Алфонсо, що се отнася за апартамента? Не, разбирам те. На твое място аз ще ти го оставя, но не се безпокой. Тръгвам си. Ще намеря някоя пейка в парк. Алфонсо, не драматизирай, Алфонсо. Не се прозява и не ме занася, Алфонсо. Благодаря за всичко. Довиждане. Алфонсо, не ставай глупав. Но какво му става? Както и да е, сякаш не го познавам. Ще приготвим нещо за хапване и ще разгледаме новия план. Точно това ще направим. Добра идея. Работим по цял ден заедно, но изобщо не общуваме. Така е. А Хертру ще донесе от бисквитите, които прави Лелей. Но ти ще кажеш на Леля ми? Добре. А, ще приготвя истински шоколад. Сериозно ли говориш? Разбира се. Какво става? Нищо. Борха иска да приготви нещо за хапване. Да, както го чуваш. А ти, Ирене, ще донесете мекици. Добре? Или сладкиш. Сигурно Ирене ще го купи от сладкарницата. Не се безпокой, няма да липсва нищо. Какво ти е, Борха? Напоследък не мога да седя дълго време, не знам какво ми става. Какъв ден само? Здравей. Здравейте, какво мислиш за мансардата? Каква мансарда? Не си ли му казала? Май оплетох конците, сигурно искаш да го изненадаш. Не. Съседите на Хертро и Оскар освободиха мансардата. Много е хубава. Така ли? Радвам се. Сега четиримата ще се виждаме по-често. Вече не е ли? Не, преговарям за цената. Предишните наематели бяха ужасни. Кой знае в какво състояние? Същата мансарда като нашата. Тръгвам, иначе пациентите ми ще се откажат от мен. Аз също тръгвам. Значи, сте си намерили гнезденце. Слушай, с Хертру ще те заведем да я видиш. Искаш ли? Добре. Много е хубава. Много ли? Да.
нещо? Не, най-отзад сме. Ако не бяхме яли, От някои неща не бих се отказала заради никого. ще отворят вратата. Да. Хрумна ми нещо. Какво? Ще се престориш, че припадаш, аз викам за помощ и се промъкваме вътре. Какво? Да се правя на припаднала, да не съм луда. Тогава аз ще припадна. Рут! Помощ! Приятелката ми припадна! Не се хаби на празно, този номер е познат. Каква нахалница? Май не избрах подходящото място. Сигурно е това. Ето го! Минаваме на план Б. Винаги действа, уверявам те. План Б от някой филм ли? Върви след мен. Какво? Дръпни се малката. И какъв е този план Б? Върви след мен. Извинете, съжалявам. Извинете. Извинете. Ето го, излиза. Къде? Онзи, първият. Отиват към другия вход. Мария. Рут, не искам да ходя никъде с теб. Но той е там. Все ми е едно. На тези места винаги се чака много. Ако го беше направил на време, сега нямаше да сме тук. Дядо, мислих си, че ако отидем на екскурзия... Татко, трябва да тръгвам. Имам събрание с Борха. Добре, ще дойдем утре. Не, утре не. Вече си дошъл, ще почакаш. Спокойно, дядо, аз ще остана с теб. Добре. Довиждане. Довиждане, сине. И късмет. Довиждане. Благодаря. Как мина? Никак. Вече съм стар. Татко, Хич не ме бива с тези компютри. съжалявам, но се радвам, че не ти я подновиха. Правят го нарочно, да шкартират възрастните. Да се прибираме, ще видиш колко ще се зарадва мама. Да, голяма радост. Винаги съм бил отличен шофьор. Какво ще правя сега без книжка? Ще пътуваш с метрото, няма задръствания и е по-сигурно. Щом казваш. Ще изпием по една бира. Както искаш. Хайде, ще ти дойде добре. Чечо, сетих се, че имам среща с Матиас. Дядо, но сега е наш ред. Няма значение, не искам да ме чака. Ще дойдем утре. Нали така? Дядо, значи няма да има екскурзия. Мануел Мартин? Нали няма да си подновяваш книжката? Деда, можех. Здравей. Так му излизах. Заповядай. Алфонсито и неговите решения. Какво е това? Донесох парфюм за приятелката ти от Леон. Да знаеш как ми олекна. Щях да купувам по пътя. И един за теб. За мен? Как разбра, че е любимият ми парфюм? И колекция от малки бутилчици. Благодаря, но не ми вършат работа. Не пия. Сутринта беше толкова потисната, че си казах: решение, Алфонсо. Не. Как така не? Не настоявай, няма да ги взема. Моля те. Нали не ме изнудваш? А ти, нали не си мислиш, че ти подарих тези неща, за да ми оставиш апартамента си? Колко си безочлив. Най-безсрамно ми го казваш. Не, наистина не. Много съм добра, вземи. Хайде де, преди да съм се... Времена и нрави с телевизионната легенда професор Юлиан Вучков. Миенето на чинии е досадна работа, която се превръща в кошмар, когато целият плод е потънал в мокри петна, следи от пяна и лигави остатъци. Затова ви представяме супер удобната попиваща подложка за съдове Делукс. Практична двустранна микрофибърна подложка. Попива невероятно бързо мокрите чаши и чинии. Тайната се крие в пористото микрофибърно покритие, което извлича влагата от съдовете и я заключва в донапредената сърцевина. Попива до 3 пъти собственото си тегло. Така чинии и чаши съхнат много бързо. Меките краища предпазват кухненските плотове от надраскване. Поставете подложката на плота и той ще остане чист и сух. Или под сушилнята за съдове, за да улови всяка капка вода и пяна. Не ви ли дразни, когато вашите чаши съхнат така? Попиващата подложка за съдове намалява конденза, като извлича водата, която иначе би се задържала, заедно с армия бактерии.
Така чашите ще са винаги кристално чисти. Семейните вечери и приятелски събирания винаги оставят купчини мръсни чинии. Забравете кухненските кърпи и ролки. Те съвсем не могат да се справят с количеството оттичаща се вода, за разлика от стабилната попиваща подложка за съдове делукс. Красиви чинии, чаши с столче или фин китайски порцелан. Слава Богу, ще останат цели, защото ще съхнат върху меката абсорбираща повърхност на подложката делукс. Перете я спокойно в пералнята. Тя ще запази своята форма и невероятни попиващи качества. Никой не харесва да мие чинии. Направете денят си по-лесен. Съдовете сухи, плотовете бляскави, с попиващата подложка за съдове делукс. Само за 24,90 плюс цена на доставка. Обадете се още сега на телефон 02 401 89 49 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. Евро ТВ Шоп. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно. Писна ми вече. SnapScreen. Магическа защита срещу нахални насекоми. Дори и най-коварният и ловък комар няма да се промъкне в дома ви. Всички знаем колко бързо и неусетно влизат насекомите през отворените врати. А вечерта светнатите лампи ги привличат като магнит. Тези, които имат SnapScreen, вече нямат този проблем. SnapScreen е фина мрежа за насекоми. Лесно се отваря, самичка се затваря. Магията се дължи на 18 магнитни закопчалки. Те са разположени така, че да се затварят плътно, когато преминете през тях. SnapScreen е единствената мрежа против насекоми, през която може да минете свободно. Супер безопасна за децата, а за палавите домашни любимци това е истински рай. Плетката е гъста, но няма да затъмни стаята. SnapScreen е с височина 200 см и широчина 100 см. Подходящ за единични врати, плъзгащи се врати, каравани, заведения, бунгала, хижи. SnapScreen се закрепва с велкро лепенки към ПВЦ и алуминиева дограма и с кабърчета към дървена дограма. Ще забравите за свития на роло вестник, мухоловките, вбесяващото бръмчене, болезнените ожилвания. Не изпускайте нашето страхотно предложение. SnapScreen струва 24,90 плюс цена на доставка. Само сега, ако в следващите 30 минути поръчате 2 броя SnapScreen, ще получите от нас допълнително още една, напълно безплатно. Нахалните насекоми вече нямат никакъв шанс. Обадете се още сега на телефон 02 402 68 63. Или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. SnapScreen защитава домът ни, а тези кривни против комари ще ни пазят, когато сме навън. Истински кошмар за комарите, но напълно безопасни за здравето, подходящи за вас и за деца над 3 годишна възраст. Попитайте нашите оператори за гривните против комари. Имаме специални предложения. Евро ТВ Шоп. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно. Времена и нрави с телевизионната легенда професор Юлиан Вучков. Казала. За мен тази къща е Ватикана. Светиня, свещен храм. Храм ли? Моля те, нека бъде храм. Ще си доволна, че ми оставаше, защото къщите се нуждаят от поддържане. Ти го каза поддържане. Хайде, върви. Аз ще хвърля поглед на контакта. Ще го поправиш ли? Разбира се. Благодаря. Нали мога да разчитам на теб? Напълно. Напълно. Довиждане! Да. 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 Хуани, Алфонсо е. При Алисия съм. Ще кажеш ли на Иполито да мине утре да поправи един контакт? Не, няма проблем. Ще извадя дубликат. Слушай, а ти можеш ли да дойдеш да почистиш? Да. Омлетче ли? Чудесно. Благодаря. До скоро. До чуване. Да? Здравей. Здравей. Тръгваш ли си? Да, вече приключих. Начо, искам да ти се извиня за масардата. Защо? Че не ти казах по-рано и го научи от Оскар. Какво говориш, нали ти трябва? Да, но въпреки това... Не се безпокой. Най-после ще си имаш собствено жилище. Да. Ако искаш, ела да я видиш. Съгласен ли си?
Не знам, Ирене. Това ще бъде твое жилище. Важното е на теб да ти харесва. Да, просто исках още едно мнение. Каза ли на Хертро, че сме се разделили? Да. Сърдиш ли се? Не, напротив. Би трябвало да кажем на всички. Да. Хич не ми се дават обяснения. Да, не ми напомни. Знаеш ли какво? Ти можеш да кажеш на Борха, а аз на Оскар. Няма да е зле. Не съм казал още на семейството си. Ако искаш да им кажем двамата. Така ще е и по-лесно. Не знам. По-лесно ще е, ако сме двамата. Макар че като си помисля, по-добре не. Бих искала да дойда да им кажа някой... Не, по-добре не. Предпочитам сам да го кажа. Разбира се. Ти отговаряш за своя живот, а за моя, нали? Виж, Ирене... Не. Разбирам. Готово. Хертро идва и ще ти изтине закуската. Идвам, почти съм готова. Колко ли ще сте доволни, като ме видите да си тръгвам с куфарите? Не бъди глупава, радваме се, че ще живееш до нас. И аз се радвам, че ще сте наблизо. Ако искаш да поговориш с някого, свирваш ни и сме при теб. Благодаря. Хертро, кафето, което купувахме преди, беше по-добро. Което купувах аз. Щом го харесваш, купи си. Приличате на семейство. С нея? Бог да ми е на помощ. Отивам с колата, така че... Почакай, трябва да кажа някои неща на Ирене. Но побързай. Идвам. Когато се преместиш, ще го отпразнуваме. Не ми е до празнуване. Защо не? Ще дойдат всички, ще видиш. Едва ли всички. Начо, защо да не дойде? Кажи. Не знам, може и да дойде. Както стоят нещата, кой знае. Мъчно ми е, че се разделяте, защото проблеми имат всички, но да се разделите чак... Да, аз съм виновна. Никой не е виновен. Имам чувството, че не подкрепих достатъчно Начо. Винаги си се тревожила за проблемите му. Да, но не направих нищо. Например, трябваше да поговоря с Мария. Мислех, че е готова за това и... Да, мислела си, че не си нужна. Да, но сега осъзнавам, че Начо е очаквал. Не знам, да се включа по-активно. Не си съзнавала или не си искала да осъзнаеш? Не знам. Но вече е все едно. Начо се умори да ме чака да бъда наясно със себе си. Вече наясно ли си? Да. И боли. Само как боли. Добро утро. Ще отидеш ли? Ако отново ще ми се караш, знаеш ли какво? До гуша ми дойде от книжката и от мотора. Така ли? Дойдох да разбера защо не си идваш за закуска. Не слязох, защото не съм гладен. Татко, относно шофьорската ти книжка. Виж, размислих и по-добре да забравя за проклетата книжка. Какво каза? Ами това, че вече съм големичък, за да обикалям пътищата. При толкова луди на свобода. Стига глупости. Поднови си книжката. Ще слезеш ли да закусиш или да изями твоята порция? Сега ще сляза. Добре, а ти ела да закусиш. Дядо, ще се явиш ли на теста или какво? Не, Чечо, май не. Сега има много катастрофи, а вече нямам същите рефлекси. Страхуваш се да не те скъсат, нали? Не. Ами, май, да. Малко, Чечо. Също като мен, когато имам изпит. Вчера бях с един приятел от квартала. Каза ми, че не е издържал теста. Дядо, но ти си различен. Не, старец съм, като него. Дядо! Да, Чечо, старец. Просто разликата е, че той се е примирил, а аз не. Това няма нищо общо. Сигурно ще го изкараш. Много си добре за възрастта си, дядо. Мислиш ли? Разбира се. Да, чувствам се млад, но този тест с компютъра... Спокойно, ще измислим нещо да се поупражняваш. Добре. Дядо, Какво има? видя ли, че имаш рефлекси? Какво ще кажеш? Хайде да закусваме.
Ало, има ли някой вкъщи? Ехо, Защо викаш? Апартаментът не е ли твой? имам съквартирант, Начо. Човек никога не знае, нали? Много е хубав. Да, Имаш добър вкус. да, много е кокетен, нали? Наистина. Колко е хубаво. А тази? Коя? Тази. Тази сестра ми и синът ти Чечо. Какво сладко момченце. Нали? Тук се чувства женска ръка. Дължи се на Начо, той е много... така... Така. Да, Добре, ще се преоблека. да, спалнята е вдясно. Идваш ли? Не, още не. Ти губиш. Не се разхвърля много, приятелят ми е много педантичен. Да, Не сме се виждали от кацането в Рим. да, Рим. Ако не се намирах във Ватикана. Побързай, че тръгваме. Тук има много женски дрехи. На Начоса, той е много специален. Има вкус за дрехите. Да, и за дрехите е много. Наистина не знам защо трябва да бързаме. Можем да прекараме деня тук. Да, но денят е толкова хубав. Освен това, има един ресторант, градина, където храната е... Но тук имаме всичко. Да, но може да дойде Начо и ще стане неудобно. Какво ти, Алфонсито? Не ме ли харесваш? Да, красавице, да, как да не те харесвам. Но ми се иска нещо специално. Да обикаляме цяла нощ навън. И да танцуваме бясно. Точно така, да танцуваме бясно. Какъв късмет, че те срещнах. Тази нощ няма да ми избягаш. Да избягам? Вържи ме здраво, каквото поискаш. Аз сега тръгвам. Здравей! Добре, признавам, вчера не ни потръгна съвсем. Съвсем изобщо не ни потръгна. Грешиш, все пак беше положителен опит. Да, можехме да умрем, но само ни премачкаха. Не, вече познаваме обстановката и знаем какви грешки не бива да допускаме. Напоследък те е прихванало да говориш множествено число. Не забравяй, че обеща на баща си автограф. А ако поискаме още един, ще го продадем на Чечо. Добре, ще дойда, но за последен път. Добре, сега внимавай. Това сме ние. За сега само това разбирам. А това – главният вход. Ако пак ще ходим там, ще си сложа каска. Не е необходимо, защото ще влезем от тук и няма опашка. Разбира се, далече от играчите. Да, но ние ще влезем от тук, по този коридор и точно тук ще се престоря, че съм си навехнала глезена. Ще ни отведат в медицинския пункт. Според информацията, той е до съблекалните. Гениално, нали? Не знам какво да кажа. Кажи да! И ще бъдем толкова близо до играчите. Толкова, че ще можеш да ги пипнеш. Дори Джулиан. Няма да дойда, няма. Не те разбирам. Първо казваш не, защото ти се струва невъзможно, а сега, защото е възможно. Добре, ще дойда пак, но само за да не бъдеш сама. Що ме за това? Добре. Довиждане, принцесо. Довиждане, докторе. Довиждане до следващия път. Чечо, Сега нали е мой ред? болен ли си? Не идвам за мен, а за дядо. Седни, какво му е? Ами, знаеш, че дядо ми е възрастен човек. Да, забелязала съм го. И рефлексите му намаляват. Не се ориентира добре, нали знаеш? Но има ли нещо тревожно? Да, и е много спешно. Чечо, баща ти знае ли? Не, баща ми не трябва да разбере нищо, моля те. Добре, кажи ми какво е станало. Ами, шофьорската му книжка е изтекла. Разбирам. И ако не издържи теста, няма да му подновят книжката. Да, но не може другояче. И понеже ти си лекар, Да, понеже съм лекар, какво? можеш да му напишеш бележка, че е добре и ще му дадат книжка, нали? Баща ти също е лекар. Да, но предпочитам да не го питам за тези неща. Да, и защо мислиш, че аз мога да ти дам такава бележка? Защото
се разбираш с дядо, нали? И си гадже на баща ми. Казаха ми, че си тук. Какво става? Не, нищо. Чечо искаше да те пита нещо, нали? Аз? Не, нищо. Дойдох тук, за да се приберем заедно. Колко мило. И реши да си побъбриш с Ирене. Да. Поканях я вкъщи. Какво мислиш? Мисля, че Ирене няма да може. Да, така е. Има много работа. Благодаря. Няма защо. Татко, тръгваме ли? Да. Довиждане, Ирене. Довиждане, Чечо. Дядо, ела. Идвам. Какво си се разбързал? Каква е тази загадъчност? Сетих се как да ти подновят книжката. Да, наистина имам нужда от нея. Нали сега няма да се откажеш? Не, Чечо, казах ти, че ще опитам. Винаги държа на думата си. Такъв ти искам. Хайде. Чечо, но ако все пак ме скъсат, ще се срамуваш ли от мен? Да видим. Първо, няма да те скъсат. И второ, макар че е супер да имаш дядо с мотор, съм съгласен да пътуваш с автобус. Седни там. Ще ти покажа една игра. Тази ли? Да, тази. Какво? На марсианци ли ще си играем? Чечо, Това е най-добрият симулатор за теста по шофьорство. така ли? Да. Какъв умен внук имам! Дядо, побързай, губим време. Не ме бива много с тези измишльотини, но ако ме научиш, Виж, как се прави? ето, ляво, дясно, ускорявам, спирам. Да, Хайде, много добре, много е лесно. Сега започни, само почакай. да излезе колата, нали? Да, Ето я колата. Изглежда много лесно. Ето, даваме. Жалко. започни отново. Изгубих я. Натисни старт. На старт. Ето я отново. Сега вдясно. Дядо, И вляво. много е бързо. Не, добре. Видя ли откъде ми излезе този? Отдясно. Откачил ли е? Ти беше. Как ще съм аз? Не видя ли как изкочи изведнъж пред мен? Видя ли? Извинявай. Аз си карам много добре. Отново ми направи същия номер. Глупак. Но все някой ще те изпревари, нали? Да, но сега аз ще го изпреваря. Сега ще го изпреварим. Гледай. Дядо, сега, не гледай. изпреварвай. Дядо, караш много бързо. Ами, видя ли как я овладях, а? Да. Давай. Ето. Готово. Не съм толкова зле. Чечо, справям се с волана добре. Виж. Но какво стана? Катастрофа? Бил съм аз. Сега какво ще правим? Довери ми се. Ела, побързай. Но какво правиш? Черва си устните. Ти луда ли си? Винаги така става, винаги. Някой идва. Добре ли си? Какво става тук? Май си щупи глезена. Как сте влезли тук? Как може да ме питате сега това? Приятелката ми се нуждае от лекар. Разбира се. Боли ме. Спокойно, няма нищо. Опри се на мен. Поне имате късмет. Късмет ли? Защото сте пред медицинския пункт. Да. Спокойно, момиче, няма нищо. Боли ме. Спокойно, вътре ще видиш някои футболисти. Така ли? Ще видиш футболистите. Там ли е Джулиан? Може би. Ето, пристигнахме. Хайде. Влизай. Спокойно. Седни. Съжалявам, но ти чакай отвън. Не мога ли да я придружа? Съжалявам. Свършихме. Мамо, искам бомбони. Сега не е миричък. Не трябва да ядеш много бомбони, ще те заболи коремчето. Нека ме заболи, искам бомбони. Хайде да вървим. Довиждане, Хуани, до следващата седмица. Да, добре. Ти защо не слушаш? Много си непослушен. Довиждане. Здравей. Довиждане. Тръгвате ли? Довиждане, Начо. Може ли и за момент? Да, заповядай. Искам да ти се извиня. Защо? Заради сутринта с Чечо. Заради бележката ли? Каква бележка? Не, нищо. Съжалявам, Ирене. С нощи исках да им кажа, но не намерих подходящ момент и си замълчах. Начо, не си длъжен да ми обясняваш. Ти ще решиш кога е моментът, нали така поиска? Да, но все пак Чечо те е поканил вкъщи и сигурно ти е станало неудобно. Не, нямам проблеми с Чечо.
Не се безпокой. Няма да се повтори. Като се прибра, ще им кажа. Начо, наистина, покани ме на вечеря. Искам да се сбогувам с тях. Ирене, нека мине малко време. Не искам да се срещна с Мария и Чечо и да не знам какво да им кажа. Добре. Сигурно си права. Ще им кажа, че ще дойдеш до вечера. Добре, благодаря. Довиждане. Довиждане. Добре, готово. Направих го. За днес приключих. Майчице, какви галони! Каква шапка! Прилича на капитанска. Я? Да видя. Госпожи и господа, излитаме. На Поли? Поли, какво правиш? Нищо. Какво да правя? Какво правиш с униформата? Не е твоя. Не съм я изцапал, само... Засрами се. А контактът? Поправи го, просто като я видях и да устоях. Има галони. Остави я на мястото й. Добре да е, добре. Но да си призная, много си хубав с нея. Добре ти стои. Така ли? Елегантен ли съм? Да, повече отколкото с тази на паркинга. Така ли? Направо приличаш на Харисън Форд. Но сега хайде. Хайде на работа, да свършваме и да си ходим. Хайде. Добре, виж. Тук има ликьори. Какво е това? Виж. Ликьор от лешник. Да видим. Остави го, чуждо е. Но тези ги подаряват в самолетите. Сигурно Алфонсо ни ги е оставил да ги опитаме. Хайде, пристани. Опитай го. Чуден е. От лешник. Истински лешник. Наистина? Как мирише? Наистина е хубав. Нали? Истински лешник. Доизпий го. Не мога целия. Добре. Какво ли друго има? Остави ги. Хайде, ела. Чакай, Хуани. Виж, от ананас. Ананасов ликьор. Лимонов. Поли, виж колко е хубава униформата на стюардеса. На стюардеса? Погледни каква кройка са. Това сигурно ще те стои като помярка. Може би ще я облека. Защо не? Да видим как ти стои. Добре, каква прелест. Сега ще я пробвам. Обичаш ли кестени? Аз ли? Много. Виж. Ликьор от кестени. Има ликьор от кестени? Опитай го. Не, ще ми стане лошо. Няма, кестенът е сух плод, натурален. Да видя. От гората. Наистина това е. Наистина е кестен. Истинския. Я виж. Какви други има? От лимон, малини. Няма нищо по-хубаво от сладко-горчивите български песни в прекрасния почивен ден. Сладко и горчиво. Всяка неделя от 13 часа. Напълно модернизираният хотел Регата Палас се намира в курорта Слънчев бряг, само на 200 метра от бохемския плаж Какао Бич. Хотелът разполага с стаи, студия и апартаменти, повечето с великолепен изглед към морето. В хотела има инфраред сауна, фитнес, конферентна зала, фризьорски салон и прекрасен басейн с детска секция и малък парк. За приятното прекарване на времето си, гостите могат да разчитат на уютен лоби-бар, скай-бар с гледка към Свети Влас и Несебър и класически ресторант с градина. Насладете се на вашата мечтана лятна почивка в хотел Регата Палас, Слънчев бряг. Когато става въпрос за нашето здраве, компромиси не бива да се правят. Затова ви предлагаме един безмилостен борец срещу влошеното здравословно състояние. Годжи Бери – най-мощният природен адаптоген. Годжи Бери е един вълшебен плод. Твърди се, че Годжи Бери е една от 10 супер храни на новия 21 век. Сякаш природата е събрала в едно всичко, от което се нуждае вашето тяло и го е наляла в тези хрупкави червени плодове. Пресни, вкусни и невероятно полезни. Пресният плод съдържа в естествен вид
плодова захар и киселина, така че се приема максимално, включително и от диабетици. Подходящи за деца и възрастни, плодчетата на Годжи Бери са мощен стимулант на имунната система. Използвам го за да си повдигна статуса на имунитета и съответно при физическите усилия, които аз всеки ден правя. Те дават енергия на хронично страдащи от бъбреци, чернодробни и сърдечно-съдови проблеми. Приемах по 30 грама сутрин. Продължителност на 3 месеца съм го приемала. Холестерола ми спадна, съня също ми се подобри. За универсалния терапевтичен курс ще са ви достатъчни 3 опаковки с общо 600 грама Годжи Бери на изключителната цена от 60 лева плюс цената на доставката. Напълно достатъчно количество безценни плодчета за цял месец, ежедневен прием по 20 грама на ден и отлични резултати. Не пропускайте нашата невероятна оферта. 600 грама вкусен пресен плод от Годжи Бери тази година с 40% намаление, само за 36 лева плюс цена на доставка. Обадете се още сега на телефон 02 809 28 52 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. Попитайте нашите консултанти за специалните ни предложения за интензивен курс. Евро ТВ Шоп. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно. Няма нищо по-хубаво от сладко-горчивите български песни Прекрасния почивен ден. Сладко и горчиво. Всяка неделя от 13 часа. А този от какво е? Този от ягоди със сметана. А този? Виж, от банани. От банани. Виж. Оле, от киви. От киви. Тук виж, измислили и от шунка. А този от какво е? От шоколад с ликьор. Искаш ли? Не е с ликьор, не. Предпочитам от лешник. Този от кестени много е... Хубав ли е? Дай да го питам. Госпожице, Какво? разбрахте ли нещо? Още не. Минали теста с компютъра? Мисля, че сега го прави. Справя ли се? Какво има? Тревожи се за дядо си, нали? За него е много важно да може да кара мотора си. На какво се смеете? На нищо. Тогава какво? Според мен ще издържи теста. Ако ли не, има добър внук, с когото да се занимава. Довиждане. Как мина, дядо? Спокойно. Ще го вземем заедно. Вече го взехме. Вече имаме книжка. Ние сме най-добрите. Можем да отидем на екскурзия. Супер! Довиждане, госпожице. Извинете, ще ми помогнете ли? Приятелката ми е при лекаря. Не знам нищо, но не може да стоите тук. Тук е само за играчи. Добре, чудесно. Вижте! Боже, Джулиан! Съжалявам, бързам. Приятелката ми е при лекаря и никой не ми казва нищо. Извинявай, но тук се промъкват какви ли не хора за снимки, за автографи и за какво ли не. Съжалявам. Да, разбирам. Какво е неприятелката ти? Навехна си глезена и отведоха вътре. Не се тревожи, ще отида да попитам. Ако те види, ще се зарадва. Харесва как играеш. Да. Аз не разбирам много от футбол. Почакай ме тук. Казаха ми, че се отвели в болница. В болница? Успокой се, казаха ми, че не е нещо страшно. Наистина ли? Да, не е сериозно. Знаеш ли как да излезеш? Да, всъщност не. Ела, ще те изпратя. Щом си тук, не искаш ли автограф? Разбира се, брат ми много ще се зарадва. Баща ми също. И аз, разбира се. И аз? Да вървим. Ти като във филмите. Да, все едно, че сме в самолет. Хайде, направи го. Има 2 предни врати и 2 отзад. И ако има проблем, взимаш жилетката, която е под седалката, и си я слагаш и правиш така, ако не се надуе. Правиш. И духаш. Духаш. Хайде, качвай се. Добре, качвам се. Хайде, де. Пътници, Внимание! Тук е капитанът на самолета. Ще преминем през турбулентен облак. Чухте ли?
Много друса. Принудително кацане, принудително кацане. Ще паднем. Падаме. Падаме. Спокойно, госпожице. Госпожице Хуани, идвам. Какво направи? Поли. Моля? Почакай. Ще отида до тоалетната, почакай. Не може да ходите до тоалетната, преди да са угасени светлините. Супата е топла. Сега да стоплим и това и сме готови да ядем. Тази чиния е за Ирене. Анита, не слагай чиниите. Дано не закъснеят много. Какво толкова важно искат да ни кажат? От Марс ли падаш? Какво? Аз не съм толкова сигурна. Слушай мен. Чечо, ти ще мълчиш, докато не ни го кажат нито дума. Ясно ли е? Точно така. Здравейте. Здравей, Ирене. Здравей. Каква е вечерята? Аз я приготвих. Каква чест. Претоплена е. Здравей, дъще. Добре ни представиш. Да ви помогна ли? Не, Ирене, седни. Ирене, скоро ще имаме празник, нали? Не, Чечо, престани. Защо? Трябваше да ви го кажа по-рано, но сватба няма да има. Мислихме и разговаряхме много и решихме да го оставим. За по-нататък, нали? Аз ще стана по-хубава за сватбата. Не за по-нататък. Решихме да не продължаваме заедно. Дълго време бяхме разделени и не осъзнахме, че нещата са различни. Но защо? Искам само да ви кажа, че сте прекрасно семейство. Че ви обичам. И че ние двамата се уважаваме много. Съжалявам. Мария, сервирай на брат си и сестра си. Като разглобен съм. Тези танци ме съсипаха. Танцуваш чудесно. Джон Траволта, Алфонсо. Алфонсо? Какво е станало тук? Кои са тези двамата? Какво са направили? Алфонсо? Но това е... Алфонсо, какви са тези униформи? Хей, ти! Дай ми я! Какво става? Бетрис, моля те, успокой се, аз ще се оправя. Не... Облякла е униформата ми. Хуани, да. Събличи униформата ми. Как така? Господи, какво става тук? Поли! Махайте се, вървете си вкъщи да спите. Господи, какво е станало тук? Ама наистина сте прекалили. Алфонсо, съжалявам много. Съжалявала. Я ми дай униформата. Стига, спокойно. Сега ще ти я даде. Не се безпокой, ще ви отведа вкъщи. Нали? Да, после ще дойда да оправя това. Добре. Бетрис, почакаме, ще ги заведе и веднага се връщам. Да. Тя не ме прави на глупачка. Ако отидеш, аз си тръгвам. Бетрис, виж в какво състояние си. Никаква Беатрис. Моля те, искаш ли да коленичи? Довиждане, красавицо. Бетрис. А ти си ми дай шалчето. Алфонсо, успокой се. И без това момичето не беше... А сега? Какво ще правя? Момичето не било. Яла тук. Господи! Поли!
Поли! Поли! Алфонсо, не го бийте! Добро утро, сине. Здравей, татко. А Хуани? Още няма. Странно. Да не се е случило нещо. Не знам нищо. Опари се. Остави на мен, човече. Много си нестрачен. Татко, с нощи след вечеря не ти казах нищо. Да, знам на къде биеш. Сине, няма какво да ми казваш. Не, но не те предупредих и... Нищо. Разбирам. Така че не се тормози. Съжалявам много. Не е никак лесно. Знам, че бяхте известно време заедно и сигурно съжалявате, но това струва ми се, че е нормално. Как бяха Чечо и Мария с нощи? Нищо им няма. Не се тревожи за децата. Когато трябва, разбират всичко. Да, Ирене си тръгна притеснена. Ти как си, сине? Добре ли си? Господин Маноло. Божечко, господин Маноло, съжалявам за закъснението. Начо, наистина съжалявам много. Седнете, господин Маноло. Сега ще ви сервирам. Ама нищо. Ей сега, малко мляко. Вече си налях. Така ли? Вие малко мляко? Спокойно, Хуани, изнервяш ни. А мен питате ли? Какво ти? Не е нищо. Успах се. Не чух будилника и... За това ли? За това. Оставите тратката, моя е. Глупости, твоята я изгуби. Тази е моята. Стига. Тази е моята. Но, татко, кажи му, моля те, татко. Не е твоя. Моля ви, не викайте. Не съм добре. Наистина не съм добре. Милички, моля ви се, по-тихичко. Ако не си добре, Хуани, седни, познавам те. Малко ти е паднало кръвното. Ще ти дам малко коняче. Не, господин Маноло, не. Само кафе в тази чашка. Едно кафенце. Само кафе ли? Алфонсо? Алфонсо! Кой ме вика? Какво си правил тук? Алисия. Господи, кого си канил? Новобранците от село ли? Не е това, което си мислиш. Изобщо не съм спал. Не ми говори глупости. Този път прекали. Не бях аз, като се прибрах и... Значи съм била аз, така ли? Не, заварих Хиполито, облечен като пилот, и Хуани като стюардеса. Да, и Полито, и Хуани. И аз се събуди време. Не, слушай. Мислех вечерта да гледам телевизия. Слязох само да купя някои неща и срещнах една стара позната. Страхотно, маце, качихме се тук. И заварих... Така ли? Бъркотията настъпи, когато Хуани взе униформата на Беатрис. И тогава стана една... и... Алфонсо, виж, тази бъркотия ще ти я простя. Но да обвиняваш Хуани, дума да не става. Ясно? Не се връзва. Как да не се връзва? Вярно е. Каква глупачка съм, голяма глупачка съм. Как можах да ти повярвам? Алфонсо, оставих ти чиста къщата. Да, знам, да. Виждам, че си ядосана. Не знаеш колко съм ядосана, не знаеш? Не се тревожи. Сега, ще чистим всичко. Престани да се занасяш, Алфонсо. Какво? Махай се. Да. Виж, тръгвам си. Ще ти се обадя, когато... Не ми се обаждай. Се успокоиш. Вън, вземи си буклуците, хайде. Вземи си куфара, качи се на самолета и направи едно кръгче, хайде. Да. Вземи си шапката, хайде. Алисия. Нито дума, нервна съм. Вън. Така е, като се правите на запалянковци. Как ви хрумна? И нищо не постигнах. Само дето ме боли. Няма нещо. Бързо ще ти мине. Сега никакви танци и никакви автографи. Но ти имаш автограф? Аз? Да, ти. И не е хубаво да безпокоите хората по време на работа. Работа ли е да риташ топка? Добре, само не се превръщай в истерична фенка. Няма, татко. Сигурно затова бягат от хората. Не, ако говори спокойно и видят, че си безобиден, както направих... Какво? Както бих направила? Стига си, приказвам. Хайде. Благодаря, Начо. Довиждане, татко. Довиждане. Доктор Мартин, кореспонденцията ви. Да вървим. Рут! Изненада! Благодаря. Много ти благодаря. Харесва ли ти? Много е хубав. Да, благодаря ти. Помагам ти заради него. Колко е хубав, Мария.
Да не си била с него, докато бях при лекаря? Ще умра, да знаеш. Нищо подобно. Раздадих един човек от отбора. Така че подписът... Мислиш ли, че е фалшив? Не. Как ще е фалшив? Благодаря ти, страхотна си. Чак пък толкова. Виждаш ли, кракът вече не ме боли. Руд, внимавай! Ще паднеш. Благодаря, Пако. Да ви помогна ли? Довиждане! Най-после сготви миди по-моряшки. Начо много ги обича. Да, точно за това ги посветих на него. Посвещават се песни и книги. Не и миди, Хуани. Тогава напиши роман и го посвети на баща си. Ами, може ли? Чечо, трябва да развеселим баща ти. Нещо е тъжен. Изглеждаш доволен, дядо. Да подновиш книжката си на 75 години. Нали, дядо? Само гледай. Чувствам се като момче. Но да не се самозабравите. Няма. Здравейте. Здравей, татко. Здравей. Последен ли съм? Не се тревожи, последните ще бъдат първи. Покажи му ги. Това изглежда добре. Сине, това са миди. По-моряшки, Начо. Да, много ги обичам. Отдавна не си ги правила. Татко, знаеш ли, че дядо си поднови книжката? Видя ли, че не е толкова сложно? Сега дядо и внук отиват на екскурзия. Можем да отидем всички с колата, нали, татко? И аз ще дойда. Ще видим. Взех ти автограф, татко. Вземи. Но това е Джулиан Гереро. Можеше да вземеш един и за мен. Благодаря ти. За това ще си поговорим двамата. Вземи, татко. Благодаря. Татко, ще извадиш ли животното от кутията? Животното от кутията. Дай на мен. Сега ще го извадим. Благодаря ти, Хуани. Няма защо. Какво? Ще отидем ли на екскурзия? Да. Да, татко. Ще излезем малко на въздух. Не говорете едновременно. Ще си взема колелото. И аз моето. Ще ми дадеш ли сол? Здравей, Чечо! Здравей! Чечо, как ти се струва? Ще бъдем кралете на пътищата. Да, дядо. Помогни ми да го измием. Добре. Да не забравя, купих ти очила, като моите. Супер са! Благодаря, дядо. Я да видим как ти стоят. Добре. Много си хубав. Приличаш на мен. Страхотен си. Така ли? Хайде, почисти там. Дядо, ти нали се чувстваш добре? Да, защо? Не, за нищо. И теста за рефлексите го направи добре, нали? Разбира се, че го направих. Нали ми дадоха книжка? Да, разбира се. Тогава? Но, и видях как се справи с видеото вкъщи. Хареса ли ти? Но нали всички ще отидат в колата, а аз... Всички ще отидат с колата. И какво? Мисля, че можем всички да пътуваме заедно и да оставим мотора. Искаш ли? Да не те е страх да се качиш на мотора с дядо си? Не, нищо подобно. Просто ще пеем в колата. Да пеем? Ще ти дам едно пеене. Не се сърди. Не, Чечо, не се сърдя. Можеш и ти да дойдеш в колата. В колата ще отидеш ти. Още имам сили да карам мотора. Но ме разбираш, нали? Да, Чечо, разбирам. Как няма да разбирам? Но ще ти кажа нещо, дядо. Дори да не дойда с мотора, обещавам ти да си сложа очилата. Ще видиш през целия ден. Да, добре. Благодаря ти, дядо. Сигурно му се струва много стар. Май си за гаража, красавецо. Какво да се прави? Хубаво си прекарахме с теб. Годинки. Хуани, вече си тук? Не мога да повярвам. Какво?
Алфонсо ти е казал да почистиш. Говори ли вече с него? Добре, го наредих. Искаше да обвини вас. Да, с Иполито бяхме тук. Плани, не дай. Познавам ви, нямате нищо общо. Ужасен, не каза ми, че сте се маскирали и после сте взели. Алисия, наистина. Какви хубави цветя от Поли ли са? Не, за теб са. Донесох ти ги. Благодаря. Но защо ги носиш? Да, тук си като у дома. Ела, кажи ми как си. Отдавна не сме говорили. Да, трябва да ти кажа. Каква прелест. Алисия, кажи ми. Да. Аз вчера, като дойдох, беше Поли, видя униформата на Алфонсо. Да. И си сложи сакото и... На пилот? Да. И после, когато видях това нейното, и аз си го сложих на стюардеса и пих. Знаеш, че не пия и имам алергия към алкохола, защото ми стана лошо и... Но как сте могли? Не знаеш как се скарахме Алфонсо, бедния, трябва да му се обадя. Господи, Али, си извинявай, помоли го и той да ме извини. Направо полудяхме, откачихме, той се правеше на пилот. Аз на стюардеса, знам ли, съвсем откачих. Много беше хубаво. А той хубав ли беше? Какво? Дали беше хубав? Поли? Беше. Ами, приличаше на Харисън Форд. Хайде, взеби Харисън Форд. Тръгваме по света, за да видим всичко в него. Отново в неделя, но в 16 часа. Представяме ви чудесния Нутри Блицър. Невероятен нутри екстрактор. Плодове, зеленчуци и ядки в изобилие във вашето меню всеки ден, бързо и лесно. Сложете любимите съставки и течност по избор. Завъртете върху специалните кръстосани остриета. Гледайте как 700-ватовия мотор смила и нутрира всички съставки. Много блендери оставят парченца пълни с полезни витамини, минерали и фибри. На практика те не могат да смелят вкусните продукти както трябва. А с Нутри Блицър няма да хвърлите и капка вкусна храна. Нека ви покажем. Слагаме напълно еднакви съставки в Нутри Блицър и в обикновен блендер. Сами виждате, Нутри Блицър смели всички продукти и направи гладко, вкусно и полезно питие, докато обикновения блендер остави семена и парченца храна. Тайната е в специалното циклонично завихрене, което извлича от съставките всички хранителни вещества. Кръстосани остриета, които се въртят с 19 000 оборота в минута. Може да нутрирате плодове, зеленчуци, ядки и семена, дори стъбалцата, които бихте хвърлили на боклука. Нутри Блицър комплект. Висока купа със специален дизайн. Кръстосани остриета за извличане на хранителни вещества, плоски остриета за мелене на кафе или разбиване на сметана. Получавате 2 чаши, много удобни за детските ръце. Към тях 2 подвижни дръжки и 2 капака за съхранение, заедно с уникална книжка с вкусни рецепти за питиета, смутита и здравословна храна. Всичко това само за 179 лева плюс цена на доставка. Обадете се още сега на телефон 02 402 76 10 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. Евро-ТВ Шоп. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно. Кой от нас не се е изгарял, докато е вадил парещи съдове от фурната? Неудобните кухненски ръкавици пропускат силната топлина и често резултатът е храна по пода. С тази невероятна термоустойчива ръкавица ще държите парещите или ледено-студени съдове доста по-дълго, без да нараните ръцете си. Ръкавицата има 5 пръста и е смайващо удобна, дори когато хващате малки съдове като дръжки на капак. А колко трудно става това с обикновената ви кухненска ръкавица? Тази термоустойчива ръкавица е направена от арамид, супер силна комбинация между карбон и памук. Устойчив на топлина материал, който се ползва за направата на екипите на автомобилните състезатели. Изключително стабилната молекулярна полимерна структура ще предпази ръката в тази ръкавица дори при невероятните 350 градуса. Удобна за дясна и лява ръка.
Тя има още толкова много приложения. С нея може да обръщате шишчетата на барбекюто, без да си изгорите пръстите. Тази невероятна термоустойчива ръкавица трябва да стане ваша. Така ще вадите печени картофи от фурната, без риск да се опарите и да ги изпуснете. Вижте колко спокоен е мъжът, въпреки че ръката му се намира толкова близо до горелката. Удивително! Тази невероятна термоустойчива ръкавица ще ви опази от парещият студ, когато взимате продукти от фризера. Или когато го размразявате. Вече няма да изпускате горещата храна или да лекувате болезнени мехури. Поръчайте своята термоустойчива ръкавица сега и забравете за болезнените изгаряния. Само за 29,90 плюс цена на доставка. Обадете се още сега на телефон 02 809 2904 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. Евро ТВ Шоп. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно. Тръгваме по света, за да видим всичко в него. Отново в неделя, но в 16 часа. Представям си го. И се напихме. Какъв срам. Добре се наредихме. Виж, не си мисли нищо лошо. Не разбирам. Всички футболисти са като манекени. Според теб, човек като Джулиан може ли да има, не знам, обикновена и нормална приятелка? Вече си има. Така ли? Не се безпокой, любовта не е вечна. Надявам се. Хайде, Чечо, време е. Седни и си дояш сандвича. Нека погледаме. Сега ще пуснем спорта. На коя програма беше? Точно така. Дори да не искате. Напротив, много искаме. Обичаме спорта. Вижте, започва. El once titular será el que se ha venido anunciando toda la semana. El entrenador confirmó que Julen Guerrero... Чухте ли? Джулиан Гереро. Дядо, смени го, моля те. Стига, защо да го сменям? Моля те. Току-що го пуснах, я стига. Татко, дават Мария по телевизията. Какво правиш там? Дори го целуна. Да, тогава Джулиан ти е дал автограф, нали така? Да. Чудесно. Видяла си го и си го целунала, докато аз бях при лекаря. Много добре. Извинявай, мислех, че се преструваш. Може би, но най-много ме е яд, че ме излъга. Но, Рут, ти просто завиждаш. Да, завиждам ти. Внимавай с крака, Рут. Завиждаш ми със снимката. Не чувам. Не, искам да сме наясно. Хайде, излизайте, нищо не чувам. Истински свраки са тези деца. Каква случайност, че се е снимали? Да, и е излязла много хубава. Изглеждаше прекрасно. Нали прилича на мен? Жалко, че не я записахме. Да, много жалко. Отчаян съм. Да имах и аз автограф. Искате ли да ви помогна? Не, това е всичко. Кашоните бяха разхвърлени навсякъде. Не бяха чак толкова много, макар че това тежи доста. Не чак толкова. Дай, Ирене. Не, Маноло. Остави ме, Ирене. Нищо няма да ми стане. Силен съм като бик. Не виждаш ли? Да, виждам. Прочела ли си тези книги? И много други. Не като теб. Четеш само етикетите на поничките. Етикети, но достатъчно. Хайде, помагай. Внимавай. Да. Хайде, идвай. Мисля, че това е всичко. Желая ти успех, Ирене. Не се съмнявам, че ще стигнеш далеч. И на теб, Маноло. Благодаря. Всичко е готово. Ирене, нещата ти са в колата. Благодаря. Вече натоварихме всичко. Не ме бива много по сбогуванията и се надявам това да не е сбогуване. Да. И не забравяй, че тук си добре дошла. Винаги и всякога. Благодаря, Маноло. Късмет, Ирене. Благодаря. Знаете къде съм? Не е нужно да се разболявате, за да ме посетите. Няма. Ще ни липсваш. И вие на мен. И вие. Утре отиваме на една река. Не, Анита, не е река. Река е. Да, река е. Не, блато е. Не е блато, а река, която е мръсна. Какво? Искаш ли да видим в речника? Добре, да видим. Айде. Добре, де. По-тихо. Прави се наумна. Ей, сега ще видиш. Момчето не знае какво е блато. Да видим. Блато. Длъбнатина, в която се събира вода, стинесто дъно. Видя ли? Какво ти казах? Събира се вода. Какво каза? Чуй това. Не те чувам. Виж, длъбнатина, в която се събира вода. Гледахте епизод от испанския сериен филм «Семейен лекар», представен от Европлан.